Ай, тук не се, виждаше се по-рано, бе. Ама сега не се вижда от това, от акаци, от черешите. Абе, ти тук некъде така е. Ти ходил ли си нагоре, има един водоем? Да, не съм, точно на там не си спомням. Ами не сега, като тръгнете, ако искате да ходите, много бързо, това е за 10 минути ще там с колата. От тук ще по асфалта. Да. И вече последното, къде свършва асфалт, има едно мосте. Моста го знам. От моста минавам през него и надясно. И в лево. И все по асфалта нагоре. Това е асфалтирано, до там е асфалтирано, бе. Спомням си, че имаше нещо, някаква вододайна зона. Дето до там свършваш асфалт. Точно така. И като се качите вече нагоре, ще излезнете така на равното и се обръщаш въздесно, вие ще го видите. Ние направихме столова за 200 човека. Има пейки, масия вътре, има битова стая, камина има, може примерно нещо месо, такива скара пера да си направите. Скарате. Много е хубаво. Те по асфалта, ако искате, ходете. И може някакъв път да дойдем, ако искаш да се качим до тази Османова, тук, ако на те вече се разхожда. Ама може, ама аз... Уморен си вече. Не съм изморен, ама трябва много по-бавно да ходим. Иначе, Черни връх, виждаш ли го там, къде е бялото горе точка? От там до долу кръчмата мина и горе, знаеш, 8 часа е пеша. Ние ходихме първата година 4 човека из Кобзовод. Само трябва да знаеш пътя. Ние караме, знаеш, това ни беше ориентир Боровата гора, имахме бинокъл. А после беме 8 човека, ама много обикаляхме. Ето тук единия байри както е, за него видиш ли там една острица такава, но по-нататъчния където е. Една е такава купчинка, налево не има сняг. Виждаш ли там? И след това именно. И оттам тръгнахме и много обикаляхме. Много обикаляхме и се поизмориме, ама какво да правиш.